Тази сутрин продължава с здравна тема. От днес във Варна връщат маските на закрити обществени места. Как се спазва ограничението, ще проверим заедно сега с нашият кореспондент Йордан Фотев. Йордане, здравей! Добро утро от Варна. Включвам се от автобуса по линия номер 14. От днес е задължително носенето на маски в градския транспорт след допълнителните мерки, които бяха въведени от регионалната здравна инспекция. Причината за тях е високата заболеваемост от COVID-19. Тук обаче е важно да отбележим, че към момента болниците в града не са поставени под натиск. Около 80 души са настанени в лечебни заведения, а единици са тези в интензивно отделение. Какво включват още мерките, които влязоха в сила от днес? Маските са задължителни на всички закрити обществени места, търговски обекти, административни учреждения, кина, театри. Не са задължителни единствено в ресторанти, питейни заведения и фитнес залите. Също така масови мероприятия трябва да се провеждат при дистанция от 1,5 метра между посетителите, което автоматично означава по-малък капацитет при културни прояви. Показваме ви в момента в този автобус всички хора са с предпазни маски. Не знам дали по принцип е така или заради това, че ние присъстваме в момента в автобуса. Сега при мен е изпълнителният директор на градски транспорт, инженер Николай Антонов. Добро утро, инженер Антонов. Кажете ни, какви са вашите наблюдения? Хората спазват ли мерките? Носите ли маски в градския транспорт? Добро утро на вас и на вашите зрители. Въпросът е многозначен, тъй като ние нямаме контрол върху спазването на мерките от самите граждани. Имаме влияние и контрол само върху нашите водачи, диспетчери и други спомагателни длъжности, които влияят върху качественото обслужване на гражданите. Но личното ми впечатление е, че повечето граждани на Варна се отнасят с нужната отговорност към епидемиологичните мерки, които налага РЗИ. В крайна сметка, то е във връзка с запазване здравето на гражданите, така и с запазване здравето на нашия персонал. А вие лично някакви допълнителни мерки вземате ли в автобусите? Да, вземаме допълнителни мерки. Раздали сме на всички водачи дезинфектанти. Има по един дезинфектант, който се намира на машината, която се вземат билети. Всяка вечер автобусите се измиват и вън, и вътре. Същевременно се дезинфекцират всяка вечер. Освен това, нашия персонал извършва дезинфекция както на всички помещения, където имаме наши служители, с цел да се запази нивото, което поне до сега е на едно добро ниво относно заболеваемостта, е доста ниска. Сега ще отидем и при някои от пътниците, за да попитаме всъщност те какво смятат за задължителното носене на маски. Здравейте, извинявайте, само да ви попитам, какво смятате за това, че отново трябва да има маски в градския транспорт? Одобрявате ли вие тази мярка? Одобрявам го, да. Одобрявам го. Всичко е в интерес на здравето на хората, така че всеки трябва да е отговорен не само към своето здраве, ами към здравето на околните. Така че задължително трябва да се носят маски. Благодаря ви. Отново отивам при инженер Антонов за нещо допълнително. Тук, както виждате, първата врата по-скоро е затворена. Не може пътници да минават от тук. Това се прави, за да се предпазят шофьорите, нали така? Тъй като е важно все пак градския транспорт да има шофьори. Точно така. Ние трябва да се грижим и за нашите си работници и служители. Ако допуснем голяма заболеваемост след тях, няма как в последствие да има кой да управлява тези автобуси. Естествено, това ще се отрази и върху качеството на транспорта във Варна. Добре, благодаря ви за този разговор. Завършвам това включване от тук с информацията от регионалната здравна инспекция, че тези мерки, които бяха въведени, са в сила до края на август. От регионалната здравна инспекция обаче уточниха, че ако заболеваемостта започне да пада, то мерките ще бъдат отменени още преди този краен срок. Това е от тук отново към студиото. Благодаря ти, Данчо, за тази информация от Варна.